Изключително трудно предизвикателство е в момента да се прогнозира матча на ЦСКА, треньорска рокада, която бе неизбежна, даже мисля, че бе закъсняла. Нов треньор, около когото се създаде нещо като мини сага, само дето този нов треньор Александър Томаш едва ли ще влезе в изпълнение на функциите си именно за домакинството на Ботев Пловдив, домакинство, което отново ще бъде без публика, без подкрепа на феновете, макар че в този момент ЦСКА едва ли би получил много гореща подкрепа от своите фенове на стадион, на който не са свикнали често да играят червените, стадион Локомотив, изобщо много объркани неща около този двубой. ЦСКА продължава да бъде фаворит на букмейкерите, въпреки всички обстоятелства и въпреки факта, че се намира доста по-назад в класирането спрямо Ботев Пловдив. Ботев Пловдив, който показа не лоши игри в част от двобоите от началото на сезона, въпреки загубата от дома от Спартак Варна. Изобщо този матч се играе малко с затворени очи. Затова най-сигурното за мен е опцията гол-гол. Мисля, че има всички предпоставки и двата отбора да отбележат гол. Средният коефициент е около 1,85 и мисля, че това е варианта, който крие най-малко рискове. Матчът е в петък вечер, късно вечер от 9:30 на стадиона в квартал Надежда. ЦСКА Ботев Пловдив и двата отбора да отбележат гол. Това е максималният предел на риск, който мога да ви предложа за този двубой.